Не се получи негови удар. След това и Вей Ромеш отново с шут, който е блокиран. Пак топката е центрирана. Удар с глава. Топката е в мрежата вече. Тук Спартак Варна изравнява резултата благодарение на Уанда Силва, футболиста, който играе под наем от Локомотив Пловдив. Спартак Варна се разписва вратата на Динко Хоркаш.